Уважаеми господин Председател, уважаеми господин Министър, уважаеми дами и господа народни представители! Уважаеми господин Министър, към днешна дата вече изтече програмният период 2014 – 2020 г., а финансовото изпълнение на Оперативната програма „Околна среда“ 2014 – 2020 г., казвам го с огромна загриженост, е повече от незадоволително. Реално изплатените суми по програмата са 38% и това е най-слабото изпълнение от всички оперативни програми, финансирани по кохезионния и структурните фондове на Европейския съюз в България. Естествено, всеки от министрите преди вас има своята отговорност за изпълнението на ОПОС през периода, който посочих. Искам обаче да подчертая, че в рамките на 2020 година реално изплатените средства са едва 5%, докато през предишните две години не че е било високо, но е било по 10% на година. Такъв спад на практика представлява почти спиране на изпълнението на програмата. Факт е, че изпълнението на проекти във водния сектор зависи и то много от Министерството на регионалното развитие и благоустройството и от ВиК дружествата, а в сектор отпадъци от общините. Но управляващият орган на тази програма е в МОСВ и съответно министърът, който и да е той, носи отговорността за управлението и изпълнението и, а инструментарът за това му е даден както от националното, така и от европейското законодателство. Искам да отбележа, че същия административен капацитет през предходните две години все пак се е реализирала програмата и е имало изплащане на суми по 10% на годишна база. И да видим каква е статистиката. В края на програмния период от 308 сключени договора са приключили едва 40, от твоя страна представлява малко под 7% от договорената обща стойност на безвъзмездната финансова помощ по програмата. По ОС води от 42 сключени договора, 42 са приключили 9. По ОС отпадъци от 115 договора са приключили 3. ОС Натура 2000 и биоразнообразие от 73 договора са приключили 2. Поредица други, съвсем накратко, господин председател, въпросът ми е как ще бъде наваксано всичко това, господин министър, закъснение. Надяваме се, че са набелязани мерки ускорено да се реализират по всички оси оперативната програма и да няма загуба на средства. Надявам се да получим положителни отговори. Благодаря. Благодаря, господин Чикаров. Господин министър, имате думата за отговор.